вече 20 години в Метро правим пазаруването песен. Магазин! Хиперготин магазин! И настана шопинг революция. Вече има толкова начини да си на сметка. На цената на едничко двечки си вземи и с отстъпка секви глезотики си купи. И на 20 000 награди през април по случай рождения ни ден. Пролет, лято, есен, зима, в магазина всичко има. 20 години Метро, имаме го!